когато се намираме тук на това място. Искам да поканя бабата да се помоли за своя внук тук на това място и след това ще изпеем още една последна песен, защото в последната песен, която ще изпеем, там се казва, че Бог ни помазва със своето миро. И днескашния ден ние наистина ще помажим малкият Борко с мирото Господне, за да може наистина неговата чаша да се припълва и винаги той да бъде радостен в Божието присъствие, да израсне едно дете, което да радва своите родители. И аз вярвам, че това детенце ще израсне в църквата и ще върши добри дела, ще бъде за пример в нашето село. И аз вярвам, че наистина ще бъде за радост на баща си, на майка си и ще бъде учен, Бог ще му дава мъдрост, ще бъде с добри оценки в училище, всичко ще бъде нормално, защото нашият Бог е с него. Алелуя! Господи, аз сега се ставам пред Тебе, Господи, да може да опазиш нашето семейство, да опазиш, Господи, тържеството ни, Божие, да няма разпри, Господи, да няма побоища, Божие. Ти днес ни опази, Господи, благослови Татко Небесен всички братя и сестри. Благослови, Господи, сега присъстващите от Татко Небесен в църквата. Благослови домовете им, Татко Небесен. Благослови внуците ми, Татко, в този прекрасен ден за нас, Господи. Благодаря Ти, Татко, от все сърце, че Ти ми чу молитвите и ми даде всичко, което исках от Тебе, Божие. Защото Ти ми изцели, Господи. И сега съм между моите хора, Господи. И съм със семейството си тук, Господи. Благодаря Ти, Татко. Пази ни, Господи, днес. Ще Те хваля и ще Те величая вечно, Господи. Докъде дойдеш Ти, Господи, защото аз Те обичам, Господи, с цялото си сърце. Благодаря Ти, Татко, за всичко. Оставям днешния ден в Твоите ръце. Ти да ръководиш нашия живот. Амин. Последна песен пеем, завършваме. Алелуя! Колко пъти мен Ти повдигна, не зачеркай моя грях. Ти с любов ме силно прегърна, утеши ме с нежен глас. Повдигна ме и
Днескашния ден, както ви казах, представяме малкият Борис в храма Господен и го помазваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Господи, аз те моля, Боже, да опазиш живота, Господи, на това детенце, Господи. То, Боже, да остарее, Господи. Аз те моля, Боже, на силата на славата Ти да го благославя, Господи. Всеки един ден, Господи, да бъдеш, Господи, с него, Господи, неотлъчно, Боже. Изпращай, Господи, Твоите ангели, пазители, Господи. Всеки един ден, Господи. Аз те моля, Боже, всеки един ден, Господи, Ти да го пазиш и да го закриеш, Господи, от всяко зло в името Исус Христос. И нека, Господи, той да израсне, Господи, да бъде, Боже, за радост, Боже, на своите родители в името Исус Христос. Боже, така те моля, Боже, и за тържеството, Господи, което, Боже, предстои в името, Господи, на нашия жив Бог. В името на Борис, Господи, аз те моля, Святия Небеснико, да опазиш, Господи, това тържество, Господи, да го закриеш, Господи, и те моля, Боже, да няма, Боже, побоища, да няма, Господи, разпри в името Исус Христос. Смея да прося милост от небесата, Господи. Всичко предавам, Боже, в Твоята ръка. Прилагам кръвта на Исус върху родителите му, Господи. Прилагам кръвта на Исус върху всеки един, Господи, в името Исус Христос. Всичко смея да прося в името на нашия жив Бог. Амин, Господи. Алелуя. Нека да го пляскаме за Господа. Алелуя. Слава. Вечна слава на нашия Господ. Изчакайте малко. Много се радвам. Наистина, че този дом е в името на Господа. Живеят благословенно и ще продължава да бъдат винаги благословени, защото Бог е с тях. Бащата на малкия Борис се казва Стефан. Дядото на Стефан беше един мъж на вяра, който беше основател на тази църква. И аз се радвам, че домът му е спасен. Може да представя и сестричката, съпругата на брат Стефан. Аз много ги обичам, защото наистина да благодарим на Господа, че тяхният плод не е бил напразно. Те първи започнаха да се занимават и бяха избрани от Господа, защото мога да кажа днескашния ден, заявя пред живия Бог, че без тях църква Гранит, ромската църква в Гранит нямаше да се съществува, и да благодаря на Бог, че вече и синовете му са спасени, снахите му са тук в Дома Господен, и внуците също се намират в Дома Господен, и те ще израснат едни мъже и жени на вяра и ще продължават да служат всеки един ден на живия Бог. Слава да бъде на Господа! Иначе не будеш най-писнеш.
Ано траися. Дарио момче. Дарио кина мандя чула. майката на рожденника. От бабата, хорото да продължава. Стигнал дядото, хорото да продължава.
татко му. Да дойде Борката. Хорото да продължава.